Здравейте на всички! Добре дошли на нашата онлайн йога практика. Уверете се, че сте си изключили телефоните, че имате спокойно място за практика и че сте си приготвили възглавничка и одеялце. Ще започнем в кръстосен седеж. Сгъваме си възглавничката на две и сядаме на ръбчето на възглавницата, така че да можем хубаво да повдигнем таза и да сложим единия крак пред другия. Искаме да имаме така наклон надолу от бедрата до колената, за да няма натоварване в колената. Ако този седеж не е удобен, винаги можем да дойдем да седнем на пети и да си сложим възглавничка между петите и таза. Изпълваме хубаво гръбначния стълб, може леко да се помръднем надясно, наляво, напред и назад. И да намерим центъра, така че раменете да са точно над бедрата. Леко притваряме очи и обръщаме поглед навътре. Взимаме си този момент, за да се оттърсим от ежедневните мисли, за да се оттърсим от стреса, от натоварването. През седмицата искаме просто да пристигнем тук и сега в нашето тяло, в нашия гръбначен стълб, в нашето сърце, в нашето дишане. Лека по лека започваме да задълбочаваме дишането. Вдишваме, корема излиза навън. И издишваме, корема влиза навътре. Хубаво се опъваме, изпъваме нагоре, брадичката леко навътре. Крайчица на главата иска да достигне тавана. Хубаво да се изпънем като струна. Да имаме тази осъзнатост. И започваме да дишаме в уджай. Вдишваме, корема излиза навън. И издишваме, корема влиза навътре. Отпускаме мускулите на лицето. Отпускаме мислите. Фокусът ни е върху нашето уджай, йогийско дишане. И ще започнем нашата практика с намасте дишането. Пазим си уджай дишане, ръцете идват до нас и издишваме целия въздух от тялото. И започваме. Вдишваме, вдигаме ръце нагоре, поглеждаме нагоре. И издишваме бавно, закръгляме гръбначния стълб, брадичката идва към гърдите, оплитаме пръсти, вдишваме, идваме напред и нагоре, главата остава в центъра този път. Издишваме бавничко, спускаме ръце на кръста за така наречената йога мудра. Вдишваме, вдигаме ръце нагоре, без да идваме с тялото напред. И издишваме бавно, спускаме ръцете настрани. Още два пъти вдишваме нагоре. И издишваме, закръгляме гръбначния стълб, брадичката към гърдите. Оплитаме пръсти, вдишваме напред и нагоре главата в центъра. Издишваме бавничко, спускаме ръце на гръбначния стълб, йога мудра. Вдишваме нагоре и издишваме надолу. И последен път вдишваме и издишваме. Вдишваме напред и нагоре. И
Издишваме бавничко, спускаме ръцете. За йога мудра вдишваме и задържаме дъха. И издишваме бавничко, спускаме ръцете. На страните идват на коленете, дланите нагоре, палец показалец могат леко да се докосват. А тук мърдаме възглавничката настрани, слагаме ръцете пред нас, ще се изправим на 4. Стягаме коремните мускули и с вдишване идваме на 4 и се намираме нашия вариант да дойдем на 4. От тук ще направим едно хубаво разтягане на гръбначния стълб и отваряне на гръдния кош. За целта ни трябват колената да са под бедрата, под таза и пръстите на краката са на шълтето. И започваме да ходим с ръцете напред, докато успеем да мръднем, да спуснем гърдите и челото на шълтето. Таза иска да остане точно над коленете. Не искаме да идваме с таза напред. Внимаваме, но искаме хубаво да опънем ръцете напред, колкото се може. Може да останем тук, а който иска може да сложи и брадичката на шълтето. Това е малко по-интензивен вариант. Може да проверим дали в момента това е подходящ за нас. Става едно хубаво разпъване на ръцете на гръбначния стълб. И от тук стягаме коленните мускули и бавничко с ръцете започваме да ходим назад, докато стигнем на 4 да сме, така че ръцете да са под раменете, да разперим широко пръсти. Продължаваме с котешки гръб. Издишаме целия въздух от тялото, закръгляме гръбначния стълб, гърдичката към гърдите и започваме. Вдишваме, от опашката е движението, главата е последната, която да се изправи нагоре. Задържаме за секунда и издишваме пак от опашката, закръгляме гръбначния стълб, гърдичката идва към гърдите. Вдишваме, огъваме гръбначния стълб, избутваме с ръцете нагоре. И издишваме уджа йогийско дишане. Вдишваме нагоре. И издишваме. Още 2 пъти вдишваме. И издишваме. Съчетаваме движението с дишането, хубаво се избутваме с ръцете, последен път дишваме нагоре и издишваме надолу. Продължаваме да дишаме, спускаме пръстите на краката на шълтето и бавно идваме в детска поза, таза към петите, челото на шълтето, ръцете остават пред нас. Издишаме целия въздух от тялото. Вдишваме дълбоко въздух и издишваме през устата. Продължаваме да дишаме, отпускаме раменете тук, отпускаме челото тежко на шълтето, таза пада към петите и оставаме тук за няколко секунди. От тук ще дойдем да легнем по корем за поза свинкс. Отваряме колената и слагаме брадичката и гърдите на шълтето, гледаме напред и опъваме ръцете напред. Корема навътре. Дишваме дълбоко въздух и започваме да плъзгаме гърдите и брадичката между ръцете, лактите нагоре, изправяме краката и идваме на лакти за поза свинкс. Така. Тук палците на краката се докосват, а петите падат настрани. Проверяваме, че лактите не правят триъгълник, че са на ширината на раменете и че не са твърде навътре. Искаме да са пред раменете, искаме да виждаме лактите си. От тук разперваме широко пръсти, вдишваме
Попъваме се нагоре, отваряме гръбначния стълб и оставаме тук, дишаме. Отпускаме краката и таза, обръщаме внимание на извивката, която се случва на кръста. Ако усещаме, че е много дълбока, идваме с ръцете напред, колкото е необходимо, за да направим извивката не толкова голяма. Хубаво си избутваме с лактите нагоре, раменете са далече от ушите. И оставаме тук. Слушаме тялото. Винаги може да излезем преди аз да съм казала от позата. Вдишаме, вдигаме се нагоре и издишаме бавничко. Челото се спуска на ръцете, лактите на страни, само за секунда-две. И от тук ръцете идват под раменете, пръстите на краката на шалтето. Стягаме корема, вдишваме, идваме на 4. Колената идват към ръцете. И издишваме, падаме обратно към детска поза, челото на шалтето. Този път ръцете идват до тялото, лактите сгънати. Издишваме целия въздух от тялото. Вдишваме дълбоко въздух. И издишваме през устата. Продължаваме да дишаме. Тук ръцете идват до коленете, стягаме коленните мускули и брадичката към гърдите и бавно, прешна по прешна, започваме да се изправяме в седеж на пети. Работим бавничко. Когато има възможност, ръцете идват на бедрата. Първо изправяме гръбначния стълб, после правим с раменете един хубав кръг напред, нагоре и надолу и чак тогава главата идва в центъра. Оставаме за няколко секунди. Тук обръщаме внимание, че раменете са точно над таза, че брадичката е леко навътре, че гръбначният стълб е хубаво изпънат. Винаги може да си сложим възглавничка между таза и петите. И тук слагаме ръце до тялото и идваме да седнем на дясната половина на таза и разтваряме краката по този начин. Лявата ръка хваща левия глезен и му помага да дойде напред. Ще продължим с поза, където идваме напред с единия крак скънат. За целта ни трябва възглавничка. Взимаме си възглавничката, сгъваме я на две и сядаме на ръбчето на възглавницата. Десният крак иска да е дясното стъпало, иска да е опряно на левия крак, на опънатия крак. Ако е много силно тази поза за коляното, за сгънато коляно, може да сложим възглавничка под коляното или да дойдем в вариация, където сме и с двата крака опънати напред. Опънатия крак иска да е хубаво изпънат, не искаме да го разтваряме на страни, искаме да е на ширината на таза, пръстите на краката гледат към нас. Демек имаме контрашпиц през цялото време, даже и да сгънем коляното, искаме да запазим този контрашпиц. Ръцете са до нас, изправяме хубаво гръбначния стълб. Издишаме целия въздух от тялото. И от тук. Вдишваме настрани, издишваме палците заедно. Вдишваме, гмуркаме се напред и нагоре. Поглеждаме нагоре и издишаме бавно с прав гръбначен стълб. Започваме да се спускаме към опънатия крак, разплитаме пръсти, изгъваме лакти и отпускаме глава. Влизаме в позата. Продължаваме да дишаме тук. Уверяваме се, че рамената тежат надолу, далече от ушите. Уверяваме се, че сме в контрашпиц запазили и започваме да работим с дишането.
Издишаме целия въздух от тялото, уджа и йогийско дишане. Вдишваме, идваме леко напред от кръста и издишваме, падаме надолу. Вдишваме напред и издишваме надолу. Продължаваме да дишаме. Продължаваме да навлизаме малко по-дълбоко в позата с всяко издишане. Още малко, още милиметър. Работим с любов към тялото бавно, без напрежение, без болка. От тук палците заедно, корема навътре, вдишваме, идваме напред и нагоре. Поглеждаме нагоре и издишваме бавничко, спускаме ръцете надолу, дланите сочат надолу, дишаме през цялото време. И от тук идваме в кръстосен седеж, опънатия крак идва пред другия крак. Ръцете на коленете, дланите нагоре, палец показалец, леко се докосват. Връщаме се в центъра, нашия център, който е свързан с центъра на цялата Вселена. Всичко може да се върти около нас, мислите да се въртат, но центъра остава неподвижен. И тук ръцете идват до тялото, стягаме корема навътре, вдишваме ръцете на ширината на раменете и издишваме, идваме на лявата страна, лявата ръка пада на шортето, дясната нагоре. Вдишваме, опъваме дясната още повече и издишваме, тя пада до ухото по възможност. Идваме за странично опъване тук. Тук искаме и двата таза да са на шортето, демек десният таз също да е на шортето. Така, това е индикатора колко можем да слезем надолу с ръката. Който е по-гъвкав, може дори да сложи лакътя на шалтето, стига таза да не се повдига. Или може просто да раздалечим лявата ръка малко по-далече от нас. Главата може да гледа надолу или напред, само не й даваме да клюва. И държим. Пак работим с дишането. Всяко издишане позволява малко още да опънем, малко повече да паднем надолу, да опънем страничните мускули. Важни мускули за кръста са това, които рядко реално използваме. Стягаме колено. Вдишваме, идваме в центъра и издишваме бавно, спускаме ръцете надолу. Ръцете идват на коленете, палец показалец леко се докосва. Затваряме очи. И тук мърдаме възглавничката настрани и ще дойдем отново на 4. Слагаме ръце пред нас, корема навътре и със следващото вдишане идваме на 4. Приготвяме се за куче гледащо надолу. Ръцете са пред нас, леко пред раменете, разперени широко пръсти. Пръстите на краката са на шалтето. Издишаме целия въздух от тялото, закръгляме гръбначния стълб и започваме. Вдишаме, вдигаме колена и пети нагоре, издишаме, избутваме се към бедрата. Вдишваме пети нагоре и издишаме бавно, спускаме петите надолу и оставаме в куче гледащо надолу. Корема навътре и нагоре. С вдишане таза се вдига нагоре и с издишане петите слизат надолу. Колената са леко сгънати тук, за да можем да имаме хубаво да се избутаме горната част на тялото към бедрата. Палец и показалец здраво стъпили на шалтето, широко разперени пръстите на ръцете.
Вдишваме таза нагоре, издишваме, петите слизат малко още по-надолу. И от тук вдишваме, вдигаме пети нагоре и издишваме, бавно спускаме колената на шалтето. Пръстите на краката идват на шалтето и бавно детска поза. Ръцете остават пред нас, челото на шалтето, издишаме целия въздух от тялото. Вдишваме дълбоко въздух и издишваме. Продължаваме да дишаме. И тук ще се плъзнем отново по корем за Baby Cobra. Отваряме колената, брадичката и гърдите са на шалтето, ръцете са пред нас. Стягаме корема и бавничко с дишане. Плъзгаме гърдите и брадичката между ръцете, лактите се вдигат нагоре, опъваме краката и идваме по корем. Слагаме брадичката на шалтето, палците на краката се докосват, а ръцете идват назад под раменете, така че лактите да гледат нагоре, а не да са до шалтето. Лактите искат хубаво нагоре да гледат. Брадичката на шалтето и със следващото вдишане вдигаме брадичката и гърдите и опъваме лактите назад. Демек раменете искат да са далече от ушите. Може да останем тук, а който иска може да си вдигне ръцете от шалтето. И дишаме. Спускаме ръцете на шалтето, вдишваме, вдигаме се малко по-нагоре и издишваме бавничко, спускаме брадичката към шалтето и от тук челото идва над ръцете, лактите настрани и оставаме тук за секунда-две. И от тук ще се избутаме към детска поза. Ръцете идват под раменете, пръстите на краката на шалтето, корема навътре. Вдишваме, с прав гръб идваме нагоре, коленете към ръцете и издишваме бавничко, идваме в детска поза. Този път ръцете остават към краката, лактите сгънати. Издишваме целия въздух от тялото. Вдишваме дълбоко въздух и издишваме през устата. Продължаваме да дишаме. Тук ръцете идват до коленете, брадичката към гърдите, корема навътре и бавничко, прешлен по прешлен. Започваме да се изправяме нагоре. Бавничко. Главата ще е последната, която ще се изправи. Ръцете идват на бедрата, като има възможност. Първо изправяме гръбначния стълб, бавничко. Раменете правим напред, нагоре и надолу. И главата идва в центъра. Оставаме тук за няколко секунди. Може да си сложим възглавничка между петите и тази. И от тук ръцете идват до тялото и идваме този път да седнем на лявата половина на таза и разтваряме краката по този начин. Дясната ръка хваща десния грезен и му помага да дойде напред. И изкарваме другия крак, така че стъпалото да докосне вътрешната част на бедрото. Хващаме си възглавничката, сгъваме на две и сядаме на ръбчето на възглавницата. Продължаваме с другата страна на тази поза. Пръстите на краката са хубаво опънати. Може да си сложим възглавничка под коляното или да опънем двата крака, ако първия път така сме го направили. Сега също ще направим по същия начин. Ръцете са до нас. Издишаме целия въздух от тялото. Вдишваме настрани. Издишваме палците заедно. Вдишваме, гмуркаме се напред и нагоре. Поглеждаме нагоре.
Издишваме бавно с прав гръб, почваме да падаме надолу. Разплитаме пръсти, главата отпускаме, скъваме лактите и оставаме тук. Издишаме целия въздух от тялото. Вдишваме, идваме напред и издишваме, падаме надолу. Вдишваме напред и издишваме, падаме надолу. Продължаваме да дишаме. Главата напълно отпусната. Контрашпиц в крака. Внимаваме стъпалото да не пада на дясната страна. Искаме да го държим в центъра. От тук палците заедно вдишваме, идваме напред и нагоре с прав гръбначен стълб. И издишваме бавничко, спускаме ръцете надолу. Продължаваме да дишаме. От тук кръка влиза в кръстосен седеж. Ръцете на коленете. Палец показалец леко се докосва. Отжай дишаме. Уравновесяваме сърцебиенето. Задълбочаваме дишането. Даваме пространство между мислите. Пространство между вдишванията и издишванията. И от тук ръцете идват до нас. Издишваме целия въздух от тялото. Вдишваме ръцете на ширината на раменете и издишваме, падаме този път на дясната страна. Горната ръка нагоре, вдишваме към тавана и издишваме, който може да носи до ухото. Длънта сочи надолу, ръката хубаво опъната. Продължаваме да дишаме. Горното рамо назад, хубаво да отворим гръдния кош. Вдишваме, опъваме и издишваме, потъваме още малко в позата. Пак напомням, че тук тази е индикатора колко можем да навлезем в позата по-дълбоко. В случая левия таз е индикатора. Не искаме да го вдигаме нагоре, искаме хубаво да го залепим на шълтето. Главата или напред или надолу. Стягаме корема. Вдишваме, идваме в центъра и издишваме бавно, спускаме ръце надолу. Ръцете се връщат на коленете, палец показалец, леко се докосват. И тук мърдаме възглавничката настрани и идваме в началото на нашето шалте. Ще се плъзнем да легнем по гръб. Залепваме стъпалата на краката на шалтето, ръцете на коленете и изправяме гръбначен стълб. Вдишваме, опъваме ръце напред, брадичката към гърдите и издишаме бавно, прешлен по прешлен, започваме да се спускаме надолу. Палците на краката залепени на шалтето, дишаме през цялото време, отпускаме рамене и се спускаме надолу бавничко. И като слезем надолу, колената идват към гърдите, ръцете на колената, леко се полюшкваме наляво, леко надясно. И идваме в центъра. И от тук спускаме стъпалата на шалтето, приготвяме се за поза полумост. Ръцете са до тялото, дланите сочат надолу,
Брадичката е към гърдите. Хубаво да издължим врата тук. Залепваме всички прешени на гръбначния стълб на шълтето и повдигаме съвсем леко само таза. Почти невидимо движение. И от тук бавничко започваме прешлен по прешлен да се вдигаме нагоре. Колкото можем бавно да усещаме кой прешлен точно в момента напуска шълтето. Бавничко. Хубаво се избутваме нагоре тук. Може да останем тук, който иска, може да си вкара раменете навътре и да дойде в йога мудра, да кръстоса пръсти под таза. Не е задължително да дойде в този вариант. Вдишваме корема, излиза навън. Издишваме корема навътре. Вдишваме корема навън. Издишваме корема навътре. Продължаваме да дишаме. Хубаво се избутваме. Стегнати бедра тук, стегнат таз. Нагоре, все едно от пъпа някой ни е хванал с едно въже, искаме нагоре да ни изтегли. Напомням, че винаги може да излезем от позата преди аз да съм казала. Вдишваме, вдигаме таза още по-нагоре и издишваме, изкарваме раменете навън, ръцете идват на шълтето и бавно, прешлен по прешлен, като дишаме, започваме да се спускаме надолу бавничко. Първо последния прешлен и чак тогава таза идват на шълтето. И от тук колената се докосват едно в друго. Едната ръка на корема, другата на гърдите, издишаме целия въздух от тялото. Вдишваме дълбоко въздух и издишаме. Продължаваме да дишаме. Хубаво отпуснати и цялото тяло надолу. И от тук стягаме корема и със следващото вдишане колената идват към гърдите, ръцете на колената. Продължаваме с поза прозорец или така наречената поза Happy Baby. Вдишваме дълбоко въздух и издишваме, вдигаме глава към коленете, отваряме коленете, пращаме ръцете между коленете да хванат по средата на стъпалото от вътрешната страна. Вдишваме, петите идват над коленете и издишваме, бавно спускаме главата на шатето, така че брадичката да е към гърдите, а таза тук искаме да е колкото се може по-надолу, по-залепен към шалтето, да не го вдигаме. Петите са над коленете. Ако брадичката ни гледа към тавана, трябва да си сложим възглавничка под главата. С всяко издишане колената ни се спускат малко по-надолу. Уджа йогийско дишане тренираме тук. Тук бавничко отпускаме стъпалата, колената идват към гърдите, леко се покощаме наляво, леко надясно, отпускаме напрежението. И тук идваме в центъра, ще се подготвим за гръбначното усукване. Ръцете идват на ширината на раменете, дланите надолу, вдигаме пети, все едно седим на столче, вдишваме дълбоко въздух. И издишваме, колената се спускат на дясната страна, бавничко. Дясната ръка идва на колената, поглеждаме наляво, лявото рамо иска тук да е на шълтето. Ако е трудно
спокойно лявото рамо да е на шалтето, може да си сложим възглавничка под колената или да избутаме колената да са далече от гръдния кош. Ако пък се чувстваме по-гъвкави, може да доближим коленете към гръдния кош, но искаме лявото рамо да е залепено за шалтето. Издишаме целия въздух от тялото. Вдишваме дълбоко въздух. И издишваме. Продължаваме да дишаме. Напълно отпуснати тук в позата, не е нужно да държим дясната ръка. Лявото рамо пада надолу, главата също. Представяме си как дишаме през усукания гръбнак, как го прочистваме. Ако лявата ръка заспи, може да я мръднем на дясната страна, да я разтърсим хубаво и да я върнем обратно на мястото й. И тук главата идва в центъра, стягаме корема и с дишане може да си помогнем с дясната ръка, коленете да дойдат към гърдите, ръцете на коленете и дишаме, полюшкваме се наляво, надясно. Идваме в центъра, ръцете на коленете, приготвяме се за другата страна. Разпъваме ръцете, пак на ширината на раменете, поглеждаме, че те наистина са на ширината на раменете. Дланите надолу. Вдишваме, вдигаме пети се едно седим на столче и издишваме бавно, спускаме колената, този път на лявата страна. Лявата ръка на коленете, поглеждаме надясно. Издишваме целия въздух от тялото. Вдишваме дълбоко въздух и издишваме. Продължаваме да дишаме. Много благоприятно усукване за гръбначния стълб, за кръста. Даже правим леко масаж на вътрешните органи тук. Ако ръката ни заспи, даваме наляво, разтърсваме и я връщаме на мястото й. И тук главата идва в центъра, стягаме корема и за следващото вдишване колената към гърдите, ръцете на колената и се плюшкваме наляво, надясно. Идваме в центъра, ще се подготвим за поза свещ. Сега е момента да си сложим тениските в панталоните, да не ни паднат върху главата. Напомням, избягваме позата, ако сме неразположени, ако имаме сериозни проблеми във врата или високо кръвно налягане. Ще направим позата от легнало положение, който не може да има голям замах от тук, може спокойно да дойде в седнало положение и да дойде в този вариант. И да се, с замах от седнало положение е по-лесно. Който иска по-лесен вариант, може да си вдигне таза, да си сложи една голяма възглавница под таза и да вдигне крака нагоре. Това са двата варианта, който е с мене.
Брадичката към гърдите, стъпалата до тялото, близо ръцете, дланите надолу. Стягаме корема и със следващото вдишане с един замах вдигаме краката над главата, ръцете веднага на кръста в обърнато назад столче. И оттук опъваме в 45 градуса краката. Можем да останем тук, а който иска, може бавничко да започне да издига краката нагоре към тавана, като доближава таза към главата. Ходим с ръцете на горната част на гърба и оставаме тук. Кой докъдето е стигнал, врата ни е индикатор реално колко дълбоко можем да влезем в позата. И държим. Вдишваме, вдигаме стъпалата нагоре и издишваме бавно. Се спускаме в 45 градуса, който не е там. Тук колената си спускат надолу, сгъваме колената, отваряме ги така, че те да паднат до ушите или докъдето могат. Ръцете са на шълтето, служат ни като спирачки и започваме бавно, прешлен по прешлен да се спускаме надолу бавничко. Дишаме през цялото време. Ръцете са ни спирачки, гледаме да не вдигаме главата от шълтето, работим бавно и усетнато. И като таза стигне шълтето, стъпалата идват на шълтето, колената се докосват едно в друго, едната ръка на корема, другата на гърдите. Издишаме целия въздух от тялото. Вдишваме дълбоко въздух и издишаме през устата. Продължаваме да дишаме. И тук кръстосваме пръсти зад главата, лактите идват до ушите. Вдишваме дълбоко въздух и издишваме брадичката към гърдите, вдигаме главата. Държиме тук, отпуснати рамене. Стягаме корема и със следващото вдишане колената идват към гърдите. Може да оставим тук, който иска контрашпиц в краката и със следващото вдишане вдигаме краката нагоре. Тази е на шълтето. И държим. От тук бавничко сгъваме колената, вдишваме, вдигаме глава и издишваме бавно, спускаме главата към шълтето. Ръцете идват на колената. И от тук ще дойдем с един замах в седнало положение. Ръцете идват под колената, вдишваме, задържаме за секунда и издишваме, идваме в седнало положение. Много добре. И от тук идваме на края на шълтето, кръстосен седеж, ръцете идват пред нас, стягаме коленните мускули и със следващото вдишване идваме на 4. Или си намираме нашия вариант да дойдем на 4. Продължаваме с куче гледащо надолу. Ръцете са пред раменете, широко разперени пръсти. Поглеждаме, че колената са на ширината на таза, пръстите на краката на шълтето. Издишаме целия въздух, закръгляме гръбначния стълб и започваме. Вдишаме, вдигаме колена и пети нагоре и издишаме, избутваме се към бедрата. Вдишаме пети нагоре и издишаме бавно, спускаме пети надолу и оставаме в поза куче. Леко сгъваме лактите, за да отдалечим раменете от ушите тук. Корема навътре и нагоре, дишаме през гръдния кош. Вдишваме, вдигаме таза, издишваме петите към шълтето.
И от тук вдишваме, вдигаме пети нагоре и издишваме бавни крачки с краката, започваме да ходим към ръцете. Бавничко, докато стигнем ръцете, поглеждаме, че краката са на ширината на таза, успоредни един на друг. Главата е по-ниска от коленете, затова сгъваме коленете колкото е необходимо, така че главата да дойде по-ниска от коленете, а и да облегчим кръста. Хващаме противоположни лакти тук. Може да останем тук, който иска, може да дойде в йога мудра, да кръстоса пръсти на кръста и да опъне ръцете нагоре и дори леко напред. Тежестта е равномерна между петите и пръстите на краката, между леви и десния крак. Хубаво се избутваме с краката нагоре при вдишване. При издишване главата идва към коленете. А тук бавничко спускаме ръце на кръста, който е в йога мудра. Бавничко. Разплитаме пръсти, отпускаме ръцете надолу. Мърдичката идва към гърдите, стягаме коленните мускули и започваме бавно, прешлен по прешлен, да се вдигаме нагоре. Бавничко. Ръцете са напълно отпуснати, избутваме се с краката тук. Опъваме краката, когато има възможност. Главата ще е последната, която ще се изправи. Първо изправяме гръбначния стълб. После с раменете правим един голям кръг напред, нагоре и назад и чак тогава главата идва в центъра. Поза планина. Здраво стъпили на шалтето, активни бедра, активни пръсти, дланите напред, отпуснати рамене, корема навътре. Уджава и дишаме. Усещаме тази сила вътре в нас. Усещаме се стабилни и силни като една планина. Здрави, осъзнати, спокойни. Може да го усетим или да си го представим, да работим с въображението. И тук продължаваме с поза дърво, затова отваряме очи и гледаме в една точка някъде пред нас. Ръцете са на кръста. Цялата тежест пада на десния крак и левия крак има няколко варианта. Или пръстите на краката на шалтето, петата в гледена, или под коляното, или над коляното. Кокълчетата на тази искат да гледат напред, а коляното хубаво да се разтяга настрани, да го опълваме. Стъпалото здраво в кръка, кръка в стъпалото. Когато сме готови, дланите се докосват силно една в друга, лактите настрани и ги държиме тук. Уджа йогийско дишане. И тук бавничко излизаме от позата, разтърсваме крака, ръце и се приготвяме за позата от другата страна. Ръцете на кръста, цялата тежест пада на левия крак, десния или в първи вариант, или във втори, или в трети. Дланите силно една в друга, лактите настрани. Поза дърво, балансираща поза.
тук бавничко излизаме от първата, разтърсваме крака, разтърсваме ръце. Връщаме се в поза планина. И от тук ще завършим с едно дихателно упражнение. То е от упражненията на Qigong, което е малко по-различно. Представяме си, че държим една топка енергия с ръцете си. Нека всички го направим. Това издишваме целия въздух от тялото. И от тук вдишваме, вдигаме топката нагоре, дясната ръка избутва нагоре енергията, лявата надолу. И издишваме бавно, спускаме ръката надолу и взимаме още енергия. Главата проследява ръката и вдишваме нагоре, този път лявата нагоре, дясната надолу. И издишваме бавно, спускаме ръката надолу. Взимаме още енергия. И пак вдишваме, дясната нагоре, лявата надолу. И издишваме. Уджай. Вдишваме, лявата нагоре, дясната надолу. И издишваме. Вдишваме, дясната нагоре. И издишваме. Вдишваме, лявата нагоре. И издишваме. Този път ще направим леко балансирано, ще дойдем на пръсти, гледаме в една точка. Вдишваме, идваме на пръсти, дясната нагоре, лявата надолу, не мърдаме главата и издишваме бавно, спускаме ръката надолу, спускаме петите, даваме леко тежест на петите, вдигаме пръстите и пак. Вдишваме, идваме на пръсти, лявата нагоре, дясната надолу, гледаме в една точка, издишваме бавно, спускаме ръката, спускаме петите, леко тежест на петите, последен път. Вдишваме дясната нагоре, лявата надолу, идваме на пети и издишваме бавничко. Тежест на петите и вдишваме лявата нагоре, дясната надолу, хубаво се опъваме и издишваме бавничко, спускаме ръката надолу, тежестта идва на петите и се връщаме в поза планина. И тук се приготвяме за нашата релаксация. Сега е момента да ходите до тоалетната, ако има нужда. Да си вземете одеялце, ако е необходимо. И ако сме готови, лягаме по гръб. Хубаво разперваме краката настрани. Ръцете могат да са или на корема, или до тялото, дланите да сочат нагоре. Една хубава заслужена почивка тук. Започваме да се съсредоточаваме върху нашата релаксация. Отпускаме стъпалата. Отпускаме хубаво краката на шалтето. Отпускаме краката, колената, горната част на краката. Отпускаме хубаво таза, мускулите на корема, вътрешните органи. Отпускаме гърдите, сърцето. Започваме да усещаме тялото тежко,
отпуснато. Раменете надолу, отпускаме ръцете, пръстите на ръцете. И тук отпускаме мускулите на лицето, езика, челюстта, очите, челото и се гмуркаме в нашата релаксация.
От тук се връщаме към дишането. Размърдваме пръсти на ръцете, на краката. Размърдваме главата леко наляво, леко надясно. И си даваме едно хубаво разтягане, ръцете над нас, разтягаме мускулите на лицето. И тук идваме да легнем на дясната страна, ръцете под главата, колената към гърдите, да сме мънички тук. Да си дадем тази благодарност на тялото, че ни служи толкова хубаво. Благодарност на нас самите, че се грижим за него. И тук бавничко се изправяме в седнало положение за нашите дихателни упражнения и кратка медитация. Взимаме си възглавничката на две, сгъваме на две и сядаме хубаво на ръбчето на възглавницата, за да повдигнем таза в кръстосен седеж. Който иска може да дойде в седеж на пети или да опъне един или двата крака, така че да можем да останем колкото се може повече неподвижни и да ни е колкото се може повече по-комфортно. Нали? Тъй като ще останем за тази кратка медитация. Започваме с първото дихателно упражнение, където вдишваме през едната ноздра на 4, задържаме на 4 и издишваме на 8 от другата ноздра. Започваме от лявата винаги, задържаме на 4, издишваме от дясната и вдишваме след това от дясната. Демек от същата ноздра, от която сме издишали, вдишваме. Използваме дясната ръка, за да затваряме ноздрата с палеца и последните два пръста. Ако ни се измори ръката, винаги може да спрем с лявата ръка. И нека започнем. Десния палец на дясната ноздра, издишаме целия въздух отляво и в уджай вдишваме отляво, задържаме и издишваме от дясната страна. Вдишваме отдясно, задържаме и издишваме от лявата страна. Вдишваме отляво, задържаме и издишваме отдясно. Вдишваме, задържаме и издишваме от лявата страна. Вдишваме отляво, задържаме и издишваме от дясната страна. Вдишваме отдясно за последен път, задържаме и издишваме от лявата страна. Връщаме ръцете на коленете, дланите нагоре, палец показалец леко се докосва. Хубаво изправен гръбначния стълб. Отворени гърдите, отворено сърцето. И продължаваме с другото дихателно, където вдишваме на 4 и издишваме на 4. Корем гърди и рамене и издишваме през раменете, гърдите и корема, като задържаме на 4 и с въздух и без въздух. Пазим уджайо-вийското дишане. Издишваме целия въздух от тялото и започваме. Вдишваме 2, 3, 4, задържаме и издишваме 2, 3, 4, задържаме. Вдишаме, задържаме и издишаме, задържаме. Вдишваме 2, 3, 4, задържаме, хубаво изправен гръбначния стълб, издишаме, задържаме. Последен път вдишваме, задържаме и издишаме, задържаме. Продължаваме да дишаме, връщаме се към естествено дишане, нормално дишане. Фокуса ни все пак остава върху дишането, върху ноздрите,
върху горното устно, върху въздуха, който влиза от ноздрите, който излиза. И се вмъкваме в нашата медитация. И тук дланите идват пред гърдите, леко се допълсват първичката към гърдите. Благодаря на всички, че